Хора, получих пратка, тук съм скрил, защото е номер е всичко. Идвам след малко само да отворя. Пратко е включено това. Дори не знам каква е тази пратка, защото съм забрал какво съм поръчал. Защото имам две пратки. Отворих и това е картони. Фейк свирка. Сега нека отворя тях. Сигурно са нямали свирки и такива, която се поръчах за футбол, са нямали сигурно в наличност. Защото това е друга. Може би. Да. Да, това не е за футбол. Чакайте да се окопчаем. Някъде да се според телефона. Надявам се да виждате. Пак ми трябва да ножите. Това да бе. Хора, Каро. И втора част. Хора, без искам. Изключих камерата. Това е телефона ми. И спря да снима ето и самата свирка. Да игнорирайте всичко около нея. И чакайте. Това е хубаво. Защото да се сега ще свиркат откъде може. Сега ще се сложа. И вярно работи. Нека свирям. Така, добре се чува, като мисля. Мисля, че е добре. Саша, твоите са готови? Мисля, че е добре, нали, мама? Да, разбира се. Ама не е специално, защото на специалната е тук. Мамо. Да. На специалната е тук и тук има дупки. Тук и тук. Това какво е? Това е ластика. Какво ма? Не ли говориш? Не. Не ли? Ладно съм. Не. То ластик. Чакай, това. Тук да пиша коя минута, кога, кой, какво. И да, това беше от мен. Чао!